вече знаем коя е мис България 2009. Хей, най-накрая, бе, най-накрая, цяла седмица не съм мигнал, скъпи приятели, от напрежение. Викам, коя е тя? Коя е тя и коя е тя? Антония Петрова! 39,23% зрителите на Нова телевизия избраха Антония Петрова! Честито! Антония! Честито! Преди да стане мис, Антония премина през няколко кръга, но най-тежък беше кръга в часът на Милен Цветков. Вие в този конкурс, освен визията си, би трябвало да представите себе си и като интелект. В този смисъл, аз ви задавам още един път въпроса. Кога България е приета в Европейския съюз? Вие смятате, че отговора на този въпрос ще покаже мен дали съм интелигентна или не, както и отговора на въпроса какво е НАП или дали мога да изпея българския химн. Смятам, че всеки българин може да изпее. Искате ли да проверим през публиката дали това ще докаже или няма да докаже? Аз смятам, че това няма да докаже моята интелигентност. А ако исках да доказвам интелигентността си и образованието, ще да донеса моите дипломи тук. Аз участвам в конкурса на Мис България, а не в формат Стани богат. В момента обаче Антония участва в формата на Милен. Стани мис. Ще ми отговорите ли на въпрос? Не, аз казах вече, че няма. Благодаря ви, тогава може да напуснете студиото. Брачко, формата Стани мис се превърна в формата Стани и напусни. Ще ми отговорите ли на въпрос? Не, аз казах вече, че няма. Благодаря ви, тогава може да напуснете студиото. Благодаря ви. Довиждане. Довиждане, всичко добро ви пожелавам. Милене! Милене, видя ли кого изгони, Миленка? Е, кого? Кого ми из България? Е, малко не, аз няма да изгоня. Що? Ма ти не знаеш, както и да е.